Превърни всеки TikTok сценарий в видеохит с тези 3 тайни стратегии. Независимо колко усилия влагаш, губиш ония малки елемент, който може да накара това видео да се изстреля нагоре в класацията и да получи хиляди, десетки хиляди или милиони гледания. Искаш ли да превърнеш всяко видео в хит? Тогава изгледай това видео, за да разбереш как. Започни с тези 3 трика. Напиши сценарий с ChatGPT, като му кажеш да започне с кукичка и да използва фреймворка за сценарий Problem Agitate Solution. Това бързо задържа вниманието. Избягвай да говориш на вие, говори на ти. Така изграждаш една по-голяма невидима връзка. Не използвай думи като нашите или ние, защото те нямат отношение към човека, който гледа. Него го интересуват само неговите мисли и преживявания. Използвай ексклузивността като кукичка. Например, направи тези 3 неща, за да стане твоето видео по-вирусно. Инфлуенсърите използват тези 3 тайни, за да направят видеото ти вирусно. Разбери кои са те. Предизвиквай емоции. Използвай активни думи без заобиколки и така ще създаваш енергия на твоето послание. И един бонус от мен. Използвай софтуера make.com, както и OpenAI, за да автоматизираш целият този процес. Последвай ме за още съвети за автоматизация за твоя бизнес.